Welcome here in Bulgaria. Професор Ингенс, каква е целта на вашето посещение в Медицинския университет Варна? Well, first of all, thank you for welcoming me in your beautiful city. Преди всичко искам да благодаря за това, че ме приехте в този красив град. Причината да съм тук е, че инспектирам офталмологията и съм тук в качеството си на президент на борда на европейските офталмолози. Офталмолозите имат много обширна мрежа из цяла Европа. Целта на борда на офталмолозите е да хармонизират обучението по офталмология из цяла Европа. Например, бихме искали да знаем дали някой, който специализира офталмология в Португалия, упражнява същото качество на специализирана помощ като някой, който е специализирал в Естония, например. България е била винаги много активна в борда на офталмолозите. Има клиники в България, които са част от тази мрежа. Вече има клиника в София, а и във Варна скоро сигурно ще фигурира. Какво е впечатлението ви от системата на обучение по офталмология тук? Well, the impression I have after this visit of one day that the university, both the university. Впечатлението, което получих от този еднодневен престой, е, че университетът и катедрата по офталмология и зрителни науки са фокусирани в обучението на студентите и даването на добри възможности, за да се създадат добри офталмолози в бъдеще. Има голямо доверие и прекрасна атмосфера за провеждането на обучение. Наистина съм впечатлен. This has a great atmosphere and a great climate for training and education. I'm really impressed. Какви са новостите в развитието на офталмологията в световен мащаб? Well, the progress is I think it's stunning. I've been an ophthalmologist myself for 30. Прогресът е впечатляващ. Аз съм офталмолог от 35 години и виждам голямо развитие и промени през всички тези години. Нищо от това развитие не липсва тук в България. Тук се проследяват много добре нещата, които се случват по света. Всички са много концентрирани върху новостите, така и тук във Варна. Намирам, че тук е прекрасно място да следваш и да специализираш. Varna. So I think this is a great place to be a student and to be trained.